От тук започва всичко. Намирам се на площада пред бившия царски дворец от една страна, от другата страна ми е Софийската градска градина. Тук на 1 юли 1879 година се е събрало огромно множество от хора, които чакат да посрещнат своя нов български княз Александър I Батенберг. За целта е изградена и специално украсена триумфална арка. По това време София със своите криви и кални сокаци не прилича на град, камо ли на европейска столица. А и с многото си минарета има прекалено ориенталски вид. Ролята на княжески дворец трябва да изпълни набързо приспособеният за тази цел бивш турски конак. За да не разочароват своя млад и напет княз, посрещачите решават да добавят нещо много напредничаво и модерно за онова време. Електрическо осветление. По този начин те искат да покажат на княза и дипломатическите представители, че българският народ е напредничав и устремен към модерна Европа. За целта в двора на конака, теглена от волове, е домъкната една мобилна парна машина. Към нея с дълъг кожен ремък, каиш, свързват докарания от Виена специално за празничният повод динамогенератор на Зеноб Грам. Френско производство. Така полученият агрегат дава прав ток с напрежение 110 волта и мощност около 3,6 кВт. Едисън още не е изобретил крушката с нажежаема жичка, затова свързват няколко електродъгови лампи за осветяване на конака и градската градина пред него. Тези лампи дават силна, много бяла, студена светлина, която се отличава от топлата жълта светлина на свещите и газените лампи, с които са свикнали новоизпечените столичани. Смайването през тези така силно и ослепително светещи студени фенери слънца е голямо. Множеството ликува. Бъдещето изглежда светло за новото свободно българско княжество, начело с младият княз. Всички разбират, че безвремието на османското владичество вече безвъзвратно е отминало. Но празничното посрещане отминава, генераторът е върнат обратно във Виена и електрическите фенери угасват. Младото княжество има други, по-важни приоритети, свързани с обединението и последвалата сръбско-българска война. Младият княз Александър I Батенберг блестящо побеждава сърбите, но под руски натиск е принуден да абдикира. С идването на новият княз Фердинанд I Сакско-Бурготски нещата се поуспокояват. Междувременно в София се появяват няколко светещи сгради. През 1891 година княз Фердинанд I изгражда в избата на двореца собствена малка електростанция. Инсталирани са 2 мобилни парни машини и 2 генератора на грам за постоянен ток с сумарна мощност от 160 кВт. Своя парна електроцентрала на прав ток с мощност 30 кВт изгражда и телеграфната служба. Междувременно в световен мащаб се разгаря така наречената война на токовете. В края на 19 век светът е на прага на масовата електрификация. Очакват се огромни инвестиции и печалби.
Въпросът не е дали да има ток, а какъв да бъде той. От една страна е световно известният изобретател Томас Едисън, който използва само прав ток. Правият ток трудно се пренася на големи разстояния, но за това пък е сравнително безопасен. Негов опонент е Никола Тесла, който лобира за променливият ток. При променливия ток, чрез трансформатори, напрежението може да се повиши до 1000 волтове и лесно да се пренесе на големи разстояния с тънки и евтини проводници. Но променливият ток е опасен. Тъй като технологията на Тесла реално е по-ефективна и по-евтина, Едисон прибягва до тактиката на страха или черният пиар. Той започва кампания, за да убеди хората, че променливият ток е смъртоносен. Използвайки променлив ток, организира публични умъртвявания на кучета, коне, даже по-късно убива и слон, по-точно слоницата Топси. Не дейте да жалите, понеже преди да я екзекутират, тя убила 3 човека. Умъртвяването на осъдени на смърт посредством електрически стол с променлив ток също е по инициатива на Томас Едисън. Но да се върнем обратно в София, където се взема решение за електрифициране на града посредством изграждане на ВЕЦ. Приема се идеята ВЕЦът да се изгради на река Искър до Панчарево. Машинната зала е оборудвана с 4 турбогрупи с хоризонтални валове, производство на фирмата Пикър & Пике, Женева, Швейцария. Генерираното напрежение е 8000 волта, а сумарната мощност е 1600 кВт. Далекопроводът до София е на 7000 волта, като в последствие напрежението се трансформира до 150 волта за нуждите на осветлението и бита. Любопитно е, че честотата тогава е била 42 Hz, а не днешните стандартни 50 Hz. И така, на 1 ноември 1900 година се пуска в експлоатация ВЕЦ Панчарево. София се електрифицира централно и по този показател се нарежда до едни от най-първите градове в Европа. Точно тогава, 1900 година, княз Фердинанд преустройва новия изложбен павилион, който се намира зад двореца в собствена парна електроцентрала на прав ток. Няма логика. Дворецът вече е бил захранен от градската мрежа с променлив ток. Защо е трябвало да се инвестира в нова електроцентрала и то на прав ток? Вероятно, князът се е повлиял от черният пиар на Томас Едисън и е изпитвал панически страх от променливият ток. Но иначе сградата е архитектурен шедьовър. Вижте я добре, че съвсем скоро ще я настроят отгоре с още 7 етажа. Още една частица от Стара София е на път да се отиде завинаги. Смайващо е, но само 2 месеца по-късно, на 1 януари 1901 година, тръгва и първият електрически трамвай. Много предприемчиви и прогресивни са били нашите предци. Разбира се, както винаги, с всяко ново нещо е имало и големи страхове. Примерно, че електричеството, което минава по жиците, изсмуква жизнената енергия на гражданите. Че лампите светят прекалено ярко и развалят нравите, понеже младежите се шляят до късно по улиците, вместо да си седят в къщи. И така нататък, и така нататък. Познато е и днес, нали? Страната също не изостава от столицата. Следват Русе,
с 780 кВт дизелова централа, Габрово, Варна и така нататък. ВЕЦ Енина с мощност от 480 кВт над Казанлък работи и до днес. Повече от 110 години. И като заключение мога да кажа, че нашите предци много бързо са възприемали новото. И от забутана провинция в Османската империя са направили България модерна европейска страна. Благодаря за вниманието.